Добър вечер! През следващото денонощие повече облаци ще има над западната половина от страната. След полунощ и утре преди обяд на места в низините и котловините ще има мъгли. Рано сутринта температурите в отделни котловини полета отново ще са под нулата до минус 2, минус 3 градуса. През деня най-високи ще са температурите в припланинските райони до 18-20 градуса, а в останалата част от страната ще са между 12 и 17. Заради създалата се температурна инверсия в планините температурите ще са по-високи от тези в ниската част от страната. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 15 градуса, на 2000 метра около 10. Ще има разкъсана облачност, по-плътна над масивите от Западна България. По високите части вятърът ще е слаб от северо-исток. Във вторник над Западна България ще е слънчево, над източна ще има разкъсана облачност. Преди обяд в низините отново ще е мъгливо. В сряда за кратко ще се усили вятърът от северо-исток и температурите ще се понижат. Облачността ще е предимно значителна и на отделни места ще превали слаб дъжд. През следващите дни ще е предимно слънчево. В низините и котловините сутрин ще е мъгливо. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!